Това сме ние, това е живота, батенца. Doctoration, investigation, Sony PlayStation, evaluation, bratlation. Why е хла? Ние живееме сега и променяме света, като работиме здраво за успеха. Прайми си зверски год-код, има нон-стоп, оп-оп, брат, гледай си кепа. Кой сега ще гърми с нас? Доктора живее живота с пълна газ. Кой сега ще гърми с нас? Там бе, тука влизам и аз. И може да не видим 100 години, но за нашите години сме създали спомени неповторими. От любими, по-любими, говори ми за любов и кажи ми, повтори ми, да го чуя, съм готов. Око ми да види, ръка ми да бута, диаманти и рубини, чужбини валута. Толкова хора за годините как ги набута, даже твоите родини ще ти бие чута. На нашето море ми е Монако, тука с теб си изкарваме яко. Никога крачка назад бе глупако, за нета гуси, за моите съм Ванко. Ние живееме сега и променяме света, като работиме здраво за успеха. Прайми си зверски год-код, има нон-стоп, оп-оп, брат, гледай си кепа. Кой сега ще гърми с нас? Доктора живее живота с пълна газ. Кой сега ще гърми с нас? Там бе, тука влизам и аз. Мисля да те имам, да те взимам за жена, но не вдигаш и не пиши много си на хакана. Варен са дървачи да взема на тъкана. Покажи ми, че имаш цена, не само бедра. Покажи ми, че имаш глава и нещо в нея. Покажи ми, че имаш защо с теб да си пея. Тя е наситен имам, пред който бледнея. В инстаграм роман ще поудея. Карат не към болницата сега, в раната ми солница и сипа. Кога ще ми дадеш да те изведа, май по-обре без теб и си беда. Ние живееме сега и променяме света, като работиме здраво за успеха. Прайми си зверски год-код, има нон-стоп, оп-оп, брат, гледай си кепа. Кой сега ще гърми с нас? Доктора живее живота с пълна газ. Кой сега ще гърми с нас? Там бе, заболезе съм аз.